Я прочитаю одно стихотворение на български, чтобы вы услышали, как звучит мой родной язык на български. Многоточие. Когато разсъждавам за живота и всичките му са известни неизвестности, внезапно се изпречва мисълта ми някакво непредвидимо заключение, което слага точка на потока от всичките ненужни разсъждения. Как обичам само многоточията, защото те са пътят към безкрая и с тях е онзи кръстопът, на който се спирал с коня си юнакът, за да реши насам или натам. Защото приказните вечни обратен път не съществува, а многоточията са реката, която вечно търси бреговете. Обаче, так как здесь учился Алишер Навои, у меня было такое стихотворение еще в студенческие годы, но я запомнила, сейчас только вам скажу только один стих, посвящен Алишеру Навои. Сизга трынсочи да хардом, Bulgaristan gullan boyi, tazım daman men ham, bu ayom kutlu bolsun Hazrat Navoiy. Yaşayın, ömrünüz ziyade olsun. Maşallah. Navoiyning ruhida shod bo'lgay inshaalloh. Rahmat.